бе да ти. И какво става, кучен пичо? Аз съм Рвакин и снимаме клип на не знам си какво. Наистина. Но, тъй. Пепето гледа как Heaven Bull стримва. Ама го слушаш. Пепе игра, виж каква игра. С оръжието. Чакай само да зарежда. Ето я Пепе. Как се казва? Я ми кажи, ако я знаеш. Знаеш ли? Аз брат съм тук с една помпа. Майко, и то тук с другата помпа. Оу! 215 точки. Теба, брат, някой тук пусна бомба. Играе CS. Бах тавка. Оу, биго. 430 точки станах вече. Петстотин и 580, 630. Брат, някой ми пусна бомба. Аз бомби преди имах много. На ката, ама си го изгубих. Все едно пред игра CS, ама на телефон. Брат, той има миниган и аз го имам миниган. Той е на 5000. Благодаря. Някой брат ме не става. Спинер ли? Защото прате е бан компютъра. Или играта. Качвам се. 7-8 патрона. 12 секунди. Първо място. Брат. Пепето играе Fight Drive 3. Аз съм седми левел. Пепи, ай ме кажи как се играе, как се казва игра. Тази.
Не бе, та дета се казва. Дета се играе. Уата! Помощ! Добре. Брат, викам, че то ще ме уби, пък аз го стрелнах един път с помпата и това умея. Ей, брат, то ме видя, бе! Не, бомба, мама ти! Колко малко стана. Брат, сега... Аз съм на второ място. Ей, в ръцете ми. Видя ли? Брат, то с минигъна е много слаб. Да, цепи му от време на време, ама... Толкова и по някой път ме цепи. Аре, брат, fuck you е минигън. Шест, седем, осем. Да, секунди. Скила 2 взел мирно. Виж, Пепи, виж бъзиката колко струва. Милиард и половина. Пепи, познай какво се взех. Казах ли ти вече? Пържени картофи и клуб сандвич Гюрс. Клуб Гюрс. Аре, брат, защо то само мене стрелява? Не, от клуб Гюрс изядох само 2, а пък от картофите изядох още към. И малко картофи. Как? 2. Да бе, ама после ще стъчим. То по 2-3 мисии. Оу, е! 550 точки. Бейбе! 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 Ботлите, бе. Мамицата ти! Пепе, аз не снимам в моментата. Снимам играта. Ако трябваше да снимам теб, трябваше да е без моя песен. Ама те нали чуват по-горе? Ей, ми да.
Оу! Брат, като стрелна с тази помпа и целият екран ми се тресе. Заби играта. Оу! Брат, не знам само колко кила вече съм направил. Сакът му... А, да бе, 3. Сигурно 5-6, че мога. Ще го убия. Ще го убия, бе. Аз ще го убия, бе. Аре, бе, отворени, бе. Следи! Не! 14 кила, 3 умирания, 1750. Отли си, бе, брат, бе! 160! Моя геймърски компютър же още по, господин Никол. Не, Minecraft, GTA, Clash Royale. Добре. Брат, аз обичам само на пустинята да се бия. Е, сега като бия и тая битка и свършвам това. Майка ти де! Щях да писам. От мама! Аре! Отворени! Перас! Май! Аз на играта съм се кръстил геймър, бе, геймър. Кой го ибе? Кой го ибе? Е, там оня го ибе. Някой. Мен не ме ибе. Мене ме ибе! Мене ме ибе! Ама аз също! Аз съм чурка, беге. Чурка, беге! Ей! Педерас! Тева. Тева. Пичката Лелина. Пичка. Е, да теба в пичката Лелина. Ау! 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 А? Малки ли са гирсите? Големи. Ари, бе, брат, деба, тая тъпа помпа, деба. Брат, има някои дет само играят и се крият, само гледат да съберат някои точка. Аз само дет влизам и до тях и почвам да се бия. И тъпото е, че само мене стрелят, никой друг. Ще бегам като майка ти в лего. Легото скърца, мадафака! Глей, бахман. Кажи ми, брат, първо място! Да, брат, какво нещо е сумирания? О, level up! И хора, това се надявам да е от този клип. Надявам се харесало, ако е така, струшете лайк, бутонче и subscribe. Чао!